стъпил здраво на двата бряга на река Арда. Той носи хилядолетна история, самобитна култура и ценности. Сякаш тук се пресичат всички пътища на света. Вие, скъпи деца, родители, учители, които цяла година неуморно се трудихте, усвоявахте с ентусиазъм нови знания, участвахте в различни конкурси и състезания, този празничен концерт, който предстои, е за вас. Ще лети с детската ни песен, ще лети напред този малък самолет, ще лети с детската ни песен. Айде сега горе ръчичките и пееме. И самолет, лаба-да-ба-да, самолет, лаба-да-ба-да. Здравейте от Кърджали! Днес сме тук, за да споделим този прекрасен слънчев ден за началото на нашата празнична ваканция. Искаме заедно с вас да кажем здравей ваканция и в същото време да си припомним колко успехи сме постигнали през годината, колко много сме се трудили, колко много сме научили, как сме се явявали на различни състезания, успявали сме да се преборим с трудностите. И затова днес, в навечерието на 24 май, сме действително щастливи и горди със своите постижения. За всички деца, които са били успешни през тази учебна година, издателска къща Анубис направи своя подарък. Най-новата книжка «Мида, раковина и море», предназначена за летните дни, за летните месеци. С тази книжка можем да се забавляваме, можем да играем, можем да пеем, защото това не е само книжка. Това е един нов продукт на издателска къща Анубис, в който вие ще можете, освен да четете прекрасните стихове на поета и композитора Боби Мирчев, но може да слушате и песничките на тези стихове, като влезете в сайта, специално създаден за тази книжка. В clubvacancia.com може да станете наши членове. Там, освен песничките, ще имате възможност да играете различни интересни електронни игри, както и да участвате в новия ни конкурс «Моята лагуна», част от проекта на книжката. Вие ще се забавлявате, ще играете, но и ще се научите на нови, интересни и любопитни неща. Днес на този празник споделихме радостта да сме заедно. Заедно с децата от 144-то училище град София, ние бяхме сред нашите приятели от Кърджали. Благодарим ви, че заедно можем да споделяме тези хубави празнични дни и да кажем с усмивка: искаме да започне нашето прекрасно лято. Здравей, ваканция! Няма сега, тръгваме на път, гонят мечтите с ръка. Нашата песен е пролетен цвят, с нея вървим плод. Всеки концерт дава крила, можем с тях да летим. А хрумва Оливие, че може да обиколиме света с песен. Нека вали приказния дъжд, гоним мечти, съпналата ръка, малко по-добро днес да подарим, като шаро перо, случки да редим.
is hot, da-da-ba-doo, the sky is blue. Summer sunshine is up to you, da-da-ba-doo, da-da-ba-doo. Choco, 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 kaka, oh, oh. Choco, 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 kaka, oh, oh. Hot, so hot, so hot, come and get up. Hot, so hot, so hot, so sweet. Coconuts are really fun. They make you jump, they make you run. Everybody just follow me. Dance with the cracks, it's gotta be. Choco, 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 kaka, oh, oh. Choco, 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 kaka, oh, oh. Come on and sing it. Splash, splash, splash. Coconut beach. Splash, splash, splash. Choco, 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 kaka. Summer sunshine, the sun is hot. Da-da-ba-doo, the sky is blue. Summer sunshine is up to you. Da-da-ba-doo, da-da-ba-doo. Choco, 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 kaka. Oh, oh. Choco, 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 kaka. Oh, oh. Hot, so hot, so hot. Come and get up. Hot, so hot, so hot. So sweet. Книжка има персонален код за всяко детенце, което когато влезе на нашия сайт clubvacancia.com, може да участва в един конкурс, където върху тази морска лагуна, която видяхте, вие да си построите фар, съндъче за съкровища, но може да си сложите мидички, истински пясък, да разгърнете цялото си въображение и да участвате в конкурс с много награди, разбира се.
Ветеранис, за посрещане на училището знаме. Мирно! На първото пристъпване на училищния праг, думи, които често пъти изговаряме наизуст, без дори да се замислим за смисъла и гордостта, които носят. Уважаема госпожо Криподжиева, уважаеми учители, родители, скъпи абитуриенти! Днес честваме един от най-светлите празници на всички българи по света – 24 май, Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Празник, който е дълбоко скатан в сърцето, в душата на всеки, независимо къде се намира, дали в родината или далеч от нея. Прекрасно е да познаваме и уважаваме българското слово и българската национална култура, защото делото на Кирил и Методий, чрез знанието и науката, промениха духовната история на страната ни, на цялото славянство, на цяла Европа. Нека да отдадем заслужено уважение и почет за тези, които и през годините и в момента неуморно се трудят за нашето образование и духовно развитие. С цялата си многостранна дейност, българското училище заслужено получава висока оценка като духовен храм на знанието в европейската ни общност. Скъпи преподаватели, поклон пред вас за вашата енергия, постоянство и професионализъм в името на интелектуалното развитие на децата ни и на всички нас. Скъпи ученици, мили деца, реализирането на един от основните приоритети в днешния глобален свят за изграждане на общество е базирано на знанието, на хуманността и духовността. А възпитанието в такива ценности трябва да е основен приоритет на всяко общество, стремящо се към равноправно и пълноценно вписване в голямото семейство на народите. Вие сте силата, енергията и надеждата за успеха и бъдещето на България. На всички, които милеят и работят за българската просвета и култура, желая най-голямата награда – удовлетворение от постигнатото и признателност от обществото. Честит празник на българската просвета и култура и на славянската писменост. Честит празник! All the seas
да ви благодаря за силата и за енергията, която давате, за това, че изграждате нашите деца да бъдат пълноценни граждани, да бъдат стойностни хора. Да ви благодаря за това, че давате и на нас по-големите онзи ориентир, който ни дава възможност да следваме правилния път, пътя на сърцето си, пътя на нашето самочувствие, на нашата гордост, защото е безспорно, че 24 май е празник, който празник не всеки народ и нация може да се похвали с подобен празник. И за това 24 май е нашият повод да се гордееме с това, че сме дали и ние нещо на света, както се казва. И да ви поздравя и да ви пожелая да бъдете все така устремени към бъдещето и да продължавате да ни зареждате с чувство на гордост, с чувство на национална гордост, да продължавате да изграждате и у нас, и за нашите деца, да бъдат пълноправни граждани и на нашата страна, и на Европа, и на света. Честит празник! Позволявам се малко в протокола, обаче това е жената, която отгледа дъщеря ми, сина ми, внука и внучката ми. Сега благодаря ти и аз от сърце. Небибе Мухарем Ахмед, старши учител в целодневна детска градина Киче, село Мост. Ето. Грамота и за Ангелина Йорданова Костова, начален учител средно общо образователно училище Владимир Димитров Майстор. Мария Иванова Загорова, учител по музика в средно общо образователно училище Ефко Рачев Палейко от град Кърджали. Гюлджан Шукри Юзеев, начален учител в основно училище Никола Йонков Вапцарно село Ранили. Невин Мустафа Камбер, начален учител в основно училище Христо Ботев, село Миладино. Теодора Иванова Богданова, старши учител по история и цивилизация в средно общо образователно училище Отечество и град Кърджали. Камен Звезданов Арсов, старши учител по музика в средно общо образователно училище Владимир Димитров Майстор, град Кърджали. Павел Христов Митев,
учител по физическо възпитание и спорт и треньор на училищните отбори по волейбол в Средно общо образователно училище Петко Рачов Славейков, град Кърджали. Диана Красимирова Чиева, старши учител по история и цивилизация в основно училище Среди Свети Кирил и Методий, град Кърджали. Тя обсъжда директора на училището през наградата. Ваня Михайлова Костова, старши учител, гимназия с преподаване на чужди езици и Христо Ботев, град Кърджали. Галина Вълкова Попова, учител по икономика в Средно общо образователно училище и Стан Йосиф, град Кърджали. Колеги, честит празник на всички. Изключително съм щастлива, че на този голям ден български празник, ден на духовността, на книжовността, съм отличена. Благодаря ви на всички, че усилията, които полагам в тази динамична образователна среда, бяха оценени и едрата, които създавам на промяна в образованието, бяха забелязани. Благодаря ви, че сте Стоян Кирев Стоянов, учител по математика, гимназия по преподаване на чужди езици и Христо Ботев, град Кърджали. Точка Грозева Краева, възпитател в основно училище Никола Ковачава, село Ранилица. Олка Ангелова Тинкова, старши възпитател комплекс ученически училище Родопи, град Кърджали. Марияна Костадинова Бекриева, старши учител и ръководител на радиоклуб Детски свят, клуб с ръчни ръце в Обединен детски комплекс, град Кърджали. Бончо Желязко Бонев, учител по физика в астрономическа обсерватория Славей Златен, град Кърджали. Диана Руменова Соколова, директор от отдел детски заведения Ян Бибиян, град Кърджали. Гюсюм Юмер Рейн, директор на основно училище Гео Милев, село Конево.
Йорданка Николова Чавдарова, директор на гимназията по подаване на чужди езици в Христовотния град Кърджали. Хубав празник и много успехи. Благодаря за тази награда. Приемам я като награда за успехите на всички ученици на гимназията, на своите учители. Това са децата на град Кърджали и вашите деца. В много случаи благодаря, желая ви хубав празник, желая ви всички успехи на учениците, преподавателите, бъдете живи и здрави. Честит празник! Златка Любенова Пеньова, директор на Обединен детски комплекс град Кърджали. Приемам тази награда като признание за работата на целия екип на Обединен детски комплекс, особено в такава знакова година, в която ние навършваме 20 години от създаването на ОДК. Искам да благодаря за подкрепата и за партньорството на цялото ръководство на община Кърджали, на цялата общественост на града, на всички директори на училищата и на институциите на града, които са наши истински партньори. Честит празник на всички! Благодаря ви. И една колективна награда. Община Кърджали награждава колектива на Обединено детско заведение Орфей, град Кърджали. Сърдечно благодаря на ръководството на община Кърджали за признанието. Искам да ви уверя, че това наистина е един сплотен, прекрасен, творчески колектив, винаги усмихнат, дарява на децата много любов и знания. Благодаря сърдечно, честит празник на всички! Байрям Сейдали Юсеин, директор на основно училище Христо Ботев, село Миладиново. Да ли кажеш, че не сме да снимат? Благодаря ви, господин Петър. Приемаме тази награда не като лична, приемаме като признание за усилията на малкия сплотен колектив, онези усилия, които през учебната година дадоха изключително високи резултати в нашето учебно заведение. Постигайки високи резултати в учебната дейност, ние се прославихме и станахме едно от елитните селски училища, реализирайки само в рамките на една учебна година 4 проекта, а 5-ият
започна преди 2 седмици и след 4 месеца ще се преобрази дворът на нашето най-хубаво училище. Благодаря ви, че сте празник на всички. Милка Донкова, хуморист и общественик. Автор на девиза на Кърджали. Авторката на девиза на Кърджали. Аз мисля, че всички знаят за това. Гълъб Бочуков, актьор и временно изпълняващ длъжността директор на Театрално-музикален център Кърджали. С голяма отговорност. Моите колеги, ще кажете ли нещо? Да поканим колегите учители и директори на градини за помощ от учителите. Не, аз искам само да честитя празника на всички тук присъстващи и да благодаря на организаторите. Мога да кажа, че с голям ентусиазъм и плам се турна в неблагодарната директорска професия. На театъра, да. Съпчо Кенчев, дългогодишен диригент на Гарнизонен духов оркестър. Мирослава Забирова, танцор и балетен педагог. Георги Шишков, художник. Мехмед Реджеп, фоторепортер, вестник Нов живот. Браво, Мече! Ненко Станев, кореспондент на вестник 24 часа. Валентина Стоева, кореспондент на БТА. Женю Михов, журналист от вестник 24/7 Родопи.
Даниела Таскова, журналист от вестник Арда Нюс. Не да казват, награждават. Себахат Неджип, журналист от вестник Кърджали Хабер. Маргарита Павлова, библиотекар. Да, супер. Да видим лица до госпожа Кихайова, лица да видим Марго, лица. Марго да видим лица до госпожа Кихайова. Юксел Есен, хореограф. Георги Боячиев, хореограф. Община Кърджали награждава и колектива на регионален исторически музей Кърджали. Тишина. Пропускали се да дойдат някои представителски групи, да си показ. Ами, това беше от нас. Бих искал да ви благодаря на всички, че се озвахте на нашата покана. Тази покана е първа по рода си. Идеята ни беше да поканим всички наши стипендианти през годините, които са печелили със своя труд, със своите постижения стипендия в Кърджали. Бих искал да кажа, че вие сте нашата гордост. През годините, в които ние учредихме тази стипендия, идеята ни беше простичка. Идеята ни беше най-добрите ученици Кърджали да усетят подкрепата на общината. А общината, това сме всички ние. Това не е само кмета. Идеята ни беше стипендия Кърджали да бъде през годината, в която вие получавате, да знаете, че сте подкрепени от всички кърджалийци. Независимо кой е каква позиция, защото формално погледнато тази едногодишна стипендия, това са парите на всички кърджалийци. Това са от нашите данъци, които плащаме на общината, така че вие сте подкрепени и сте били подкрепени във времето, в което сте получавали тази стипендия, буквално от всеки един кърджалиец. Това е достатъчно повод вие също от една страна да бъдете удовлетворени, да бъдете горди със своите постижения, разбира се, и по някакъв начин да продължавате да бъдете свързани с Кърджали. Бих искал да така още един път да кажа, че за мен е наистина огромно удоволствие да ви посрещна тук в Кърджали.
Някои от вас разбрах, че вече сте завършили, вече сте се реализирали, на другите първи им предстои. Искам да ви пожелая днес, на днешния празник, 24 май, духовността да ви води, просветата и просвещението, което е било в основата на вашите успехи. Имаме много деца, които са постигнали много успехи. Не всеки един от тях е успял да покрие критериите, които сме заложили, и да получи стипендия Кърджали. Всяка награда, знаете, че носи малка или много голяма доза отговорност. Отговорност за родния край, за хората, които са ви помогнали, и се надявам тази отговорност да се превърне във ваша любов, която да не пресъхва към родния край, към Кърджали. Благодаря ви много, наистина, още един път. Тази среща, тук на тази маса, ние сме се срещали с, примерно, тук сме канили предишните кметове на Кърджали. Разбира се, ако имате препоръки към мен, като към кмета на общината, ще се радвам да ги споделите с мен. Аз на свой ред бих искал да ви запозная с няколкото неща, които се опитваме през последните години да правим, или да кажа каква е нашата визия за развитието на Кърджали тук нататък, с кои проекти се занимаваме, с какви проблеми се сблъскваме. И това е, бих искал да бъде разговор на успелите кърджалийци, така да ми кажа. Още един път ви благодаря, особено ми е приятно и вълнуващо за мен. Предлагам да потече тази среща. Първо, една част от нашите стипендианти не са в България. Те учат в чужбина или в момента се намират в чужбина, но те са ни изпратили свои послания, писма. Ще помоля госпожа Попова да ни запознае с тях. А после всеки един от вас ще се радвам да вземе отношение за себе си, за успехите, накратко, защото разбрах, че те са много през годините, които сте постигнали. И разбира се, какво мислите за Кърджали, какво бихте ни казали на нас, които в момента носим отговорността за развитието на Кърджали. И за нас това наистина ще бъде и приятно, и задължаващо. Затова ще помоля госпожа Попова да ни каже колко души присъстват, отколко, така малко да ни дадеш статистика, на колко души сме дали стипендия с днешните трима. С днешните трима, да. С днешните трима стипендианти. Заповядай. Благодаря ви. Аз ще продължа това, което каза господин Азис, и ще ви поздравя всички вас. Добре дошли. Чувствам ви като свои, защото идеята тръгна съвместно, с много труд, с много усилия, с много помощ от директорите на училищата, където сте завършили, педагогическите ви съветници, с портфолиото, което ви направиха, с това, което те казаха за вас и изписаха за вас като стипендианти, за да ви предложат. Ние успяхме да стигнем точно да имаме вече 20 стипендианти с новите, с Иван Герганов, с Антония и още кой друг е новия тук. Тук ли е? Николай, здравей! Добре дошъл, Николай Плана. Той самия сподели и каза, че вече работи в София, се е устроил и това, което е постигнал с стипендията, е много за него. Но самият той ще се каже след това какво мисли, какво смята от тук нататък да прави и как му е помогнал стипендията, може би. 2007 година Пламен, 2008 година Живко Георгиев. Ние сме му родителите. Вие сте му родителите, чудесно. Аз искам да ви кажа, че той въпреки всичко намери време и изпрати своето обращение към нас, няма значение. Вие знаете, че бях им писала и казала, че по всяко време на деня и на нощта може да се обръщат към мен, за което ви благодаря. Най-важното, което ще прочета от това, което Живко е писал и това, което е казал за себе си.
Аз съм един от тези, които са в чужбина. И за съжаление няма да мога да присъствам на срещата. Една наистина страхотна идея, за която адмирирам да се превърне в традиция. Нека да разкажа и малко за себе си. След Славейков завърших бакалавърски в два университета. Варна, специалност КСТ, както и по-късно вече заминах за Англия. Благодарение на втората ми диплома реших да остана да работя тук. Пътувам доста често, като цяло научавам неща и за тукшната култура и начин на живот. Не съм наблегнала достатъчно сериозно върху кариерата ми, но исках да си дам време за това, на това да намеря място и като цяло в града, в който се чувствам най-добре. Пожелавам тази страхотна инициатива със стипендията да продължи и разбира се успехи на всички стари и бъдещи стипендианти, както и на всички организатори. Благодаря ви, господин Азис, че все пак помислите за всички нас. Започваме с следващата стипендия на Теодора Георджиева, която е възпитаничка, Теодора, която е възпитаничка на езиковата гимназия. Няма да чета за нея нищо. Приета в няколко висши учебни заведения, но условията и критериите, които бяха, са тези: да бъде предсрочно приета в национална олимпиада, състезание или със своя публикация, както Мария Петкова, по-нататък ще видите във висше учебно заведение. Всички вие сте такива, които сте тук на тази маса и сте срещу нас. През 2010 година вече сме с двама стипендианти. Като единият е Мария Петкова, която е ученичка от Славейков. Тя е приета за студентка в 4 университета пресрочно, в Пловдивски, Паисекинодарски, Технически университет, като работи била е в Международната изследователска школа и е участвала в нея, откъдето естествено придобива и своите знания и умения и успява без приемен изпит да бъде приета в тези 4 вуза. Следващата възпитаничка е Яна Радкова. Няма да чета за нея какво е, ще прочета това, което тя е написала към нас като обращение. Здравейте, аз съм Яна. След като завърших гимназията, кандидатствах в няколко университета и в крайна сметка записах университета за стопанско управление. Специалността ми е пътно строителство, извинете. ОАСГ. Строителство и геодезия. Точно така. Този път попълва не можа да се разчете инициалите. Така. Специалността ми е пътно строителство, вече съм завършила семестриално и работя по дипломната си работа. До сега имам отличен успех в университета. В момента съм по програма Еразъм в Технически университет в Бърно, в Чехия. Правя проучване в областта на специален тип асфалтови настилки и възможността за използване на рециклирани материали в тях, което все още се прилага в доста малко страни в Европа. Юли месец се прибирам в България за защита на дипломната си работа и най-вероятно отново ще се върна в Чехия. Благодаря ви за това, че бях стипендиантка. Не бих забравила този момент. Това е от Яна. Мария със своите разработки, вие знаете, че тя е математичка, т.е. припомням ви, че една от най-добрите математички беше на Славейков със своите публикации и разработки. Тя е приета в почти всички вузове с математика. И тя е изписала няколко думи за себе си. За мен е голяма чест да бъда стипендиат на община Кърджали за 2010 година, тъй като тази награда е голямо признание за труда, който съм положила. Чувствам се горда, че бях удостоена с тази стипендия. Тя ми помогна да се развивам в желаната от мен посока и да стартирам образованието си по икономика. В момента работя като финансов специалист в единствения и цяло български частен холдинг и продължавам да се развивам. Благодаря на община Кърджали за подкрепата, а също така благодаря и на своите преподаватели от училище. Това е за 2010 година, 2011 година. Атанас е тук срещу мен. Здравей, Насе, радвам се, че те виждам. Той е от отец Паиси. Ахмед Метин Решит от езиковата гимназия в Белгия. Само с няколко думи каза, че стипендията му е помогнала да отиде да учи зад граница и да се реализира там. Съжалява, че няма да може да присъства на срещата, но ви поздравява всички вас и се надява, че следващата година ще бъде и той тук при вас на масата с господин Азис. Следващата ни стипендиантка 2011 година е Елица Зафирова. Това е единствената награда, която е дадена за спортна дейност. Ще ви прочита за нея
това, което е изписала съвсем така по диагонал, понеже тя много неща е споделила за себе си. След това, ако ми подкрепят идеята, естествено, ще се опитаме всички изложения, които са написали, писма, които са написали, да ги публикуваме или да ги съберем в нещо, да ги пазим за нас си, за да може да стане като една история, която ще бъде за вас най-вече повече, отколкото за нас като статистика. Нека да ви разкажа накратко за мен и живота ми след гимназията. Бях приета в Пловдивския университет и така бях удостоена и с стипендията, със специалност физическо възпитание. След 2 семестра, които изкарах, вече съм в Националната спортна академия Васил Левски. Изключително много тренирам, в частност тенис на маса. Благодарение на спорта, благодарение на любовта ми към спорта, повечето от добрите състезатели на България са в столицата, но аз продължавам да тренирам извън България и много често се връщам тук, за да мога да покажа за 100-тен път своите възможности и спортни изяви. Не един път съм споделяла с гордост с колегите от Спортната академия за стипендията, която ми връчихте. Благодаря ви. Отиваме на 2012 година. 2012 година имаме 3 стипендианти: Александър Костов, Емилия Андрианова Минчева, баща и е тук, и Радослав Валентинов Петков. Родителите са тук. На Радослав тук ли са? Да. Здравейте, Радослав са тук. Ще им дам думата и те да кажат по нещичко в последствие. Но нека да ви прочета това, което Емилия е написала. Здравейте! Както споделих и предния път, защото вие знаете, че ни много пъти се писахме, затова тя повтаря, може би, предния път. Това е последната ми година в университета, където уча журналистика и се дипломирам през месец юли. Реализирана цел, плотно добрата мотивация и отдаденост на професията. Надявам се пътят ми да продължава все нагоре. Благодаря още веднъж за поканата и за стипендията, с която аз успях все пак да бъда тук в Манчестър. Вие знаете, че той беше приет в Шотландия, мисля, и Софийски университет, и навсякъде, но сега неговото поприще е много по-различно. Съжалявам, че учебната ми програма не ми позволява да присъствам. В момента уча актьорство за драматичен театър втори курс в надпис Христо Сарафов в класа на професор Пламен Марков. Естествено, професия, която съм избрала грамно практическа, затова ние учим от 9 до 22 всеки ден от седмицата. Страшно съм доволен от образованието си. Наред с актьорството имам предмети като сценично движение, акробатика, биомеханика, вокално обучение, народни танци, много задълбочени лекции за театър и литература. Прецедента за второкурсница, но вече нашия клас изкара едно представление на голямата сцена, в която и аз играх. Майката на Александър Костов, той за съжаление също не може да присъства по причина на заетост в университета. По-настоящем е 3-та година студент в Технически университет в Карлсруе. Програмата им е много натоварена и всъщност е доста по-различна от стандартните учебни години. Нямат точно определени ваканции. Това, което имате, твърде кратко и като така, значи просто не успява да намери. Много ми е трудно да я изговоря, особено на немски. Най-общо казано е IT специалност, но една от най-трудните във въпросния университет, защото включва право, включва икономика, включва изключително много неща, освен на IT специалностите. Това е да се надяваме, всъщност това му е 3-та година, още една година. Използвам случая да благодаря за стипендията, която изключително много му помогна в началото, още първата година. Знаете, то не е само в чужбина, в България също никак не е, нали, как да кажа, лесно да поддържаш студент. Началото е трудно, но така с общи усилия от ваша страна и от моя страна нещата се получиха. Да се надяваме,
че ще свършат добре, което пожелавам на всички. Не само стипендианти на общината, на всички млади хора. Ами, аз бях първия стипендиант. Искам много да благодаря за възможността и за признанието, което от общината, от кмета и от всички Кърджали. Като не само паричната сума е голямата помощ, но и всъщност тази подкрепа и това признание, което да ти помогне да си повярваш, че можеш да направиш нещо малко повече от другите, знаеш нещо малко повече от тях. И това наистина много ми помогна, като учих в университета по архитектура, строителство и геодезия. Една от най-тежките специалности, строителство на сгради съоръжения. След трети курс, освен че учих, се захванах да съм нещо като асистент-преподавател, като проверявах и оценявах дипломни работи на студенти. Давах подписи в студентски книжки по техническа механика и по съпромата. Аз съм завършил същата специалност. Това беше също много интересно поприще, да се захвана с нещо такова, защото виждах и от другата страна как стоят нещата, а и в същото време и аз си правя моите проекти. И всъщност виждам кой наистина си е направил нещата, кой повече заслужава и как изглежда в преподавателите и в доцентите това, което аз предавам. Защото виждам как те го предават на мен. И беше много интересно. След това успешно завърших в срок 5 години, което си е стандартният срок, магистратура и си намерих веднага работа по специалността. Занимавам се с проектиране на стоманени конструкции. Смених още една работа след 2 години, пак в същата сфера. Проектираме за Германия и за целия свят и доста интересно да се занимаваш с нещо такова и реално накрая, като свършиш със своята работа малко време. След това виждаш резултата физически, виждаш снимки, може да отидеш на място и да го видиш. Повечето обекти са по-интересни места, като Дубай, Саудитска Аравия. Надали ще успея да стигна до там, но се надявам някой път да мога да стигна. 4 часа път, както казва тук самолета. Да, 3 часа и си пристигат. Но наистина беше много голяма помощ и много голяма чест за мен да съм първия стипендиант на Кърджали. Надявам се да успявам да прославя града с това, което правя. Всички знаят, и колеги на работа, и колеги от университета, че община Кърджали, за разлика от много други общини, предлага тази възможност на студентите и това е нещо... Аз съм Теодора, спечелих стипендията в 2009. Много благодаря за тази стипендия. Тя за мен също беше много признание. Не толкова, освен парично и като един хубав старт напред. Даже още спомня за какво вкарчих цялата сума на стипендията. Бях 2 седмици в Англия лятото и със сигурност ще нещо, което запомня, беше от първите ми така по-големи екскурзии и ми даде един нов поглед на нещата. Завърших бакалавър и магистър счетоводство в УНИСЕ. Трети курс бях по програма Еразъм в Лисабон, Португалия. Учих мениджмънт там. След това, след като се върнах тук, започнах стаж по специалността. После ми предложиха работа като младши счетоводител. След 1 година ми предложиха ръководител екип в отдела. И от 1 седмица някъде имам много предизвикателство. От септември месец ще бъда менеджер на този отдел. И общо взето... В София ли ще? В София, да. И за момента така съм се съсредоточила върху кариерата си, колкото и така, нали, по-малки мащаби за момента. И се надявам от тук напред само нагоре. А Кърджалица в София виждате ли се? Виждаме се, да, ние сме доста като цяло. Да, сега ще ми срещат, сигурно ще бъде в София. Всички Кърджалица. Никой знае. Правихме една среща с всички кърджалийци. Но аз съм завършил УНСС, не знам дали знаете. Освен ви аз. Това е Сласига. Само, че моята специалност не беше счетоводство, е менеджмент и маркетинг. Аз съм Георги Дилов. Завърших по ИСИ 2013 година. Тогава взех стипендията.
Сега съм от Софийския университет, факултета по математика, информатика, информационни системи уча. Както казва един колега, ще го цитирам. Аз съм програмист и много обичам това, което правя. Страшно много. И се похваля и аз малко. Сега успях да взема всичките възможни стипендии, държавна и европейска, и всичките за 3 семестра. От лятото на 12 клас работя, не знам колко човека, всъщност предполагам, аз познай всички IT насочени хора с embedded програмиране или така вградени системи. Общо взето, примерно е тази камера да може да наснима в момента и да не размазва образа и някакви такива много интересни неща. Интересни. Независимо, че се движим. Да. Другото... Защото стационарните обекти не могат да снимат по-лесно. Така, да, просто пример. Здравейте, аз съм Николай, миналогодишния от Славейков стипендиант. Оставям, нали, че то нормално да има забавяне, важното е признанието. Парите ще свършат, но признанието ще остане, за което съм много благодарен на вас, на цялата община. Помогнаха ми парите и още ми помагат. В София уча, Софийски университет политология. Семестри, нали, нормален живот, да участвам в инициативи. Да не губите стремежа, да сте си себе си, да не се променяте, да учите здраво. Разбира се, и да се забавлявате. Това е студентството, баланса на едното и другото. Това е предизвикателство. Много е вълнуващо да слушаме за успехите на бившите стипендианти, как им е помогнала стипендията, как са се развили, защото тук наистина са събрани едни от най-добрите в областта, докато и не е скромно да звучи. И интересно да слушаме как сте се развивали, както и как ще се развивате в бъдеще. Аз също, колкото и тъжно да звучи, заминавам за Англия да уча. Аз ще уча медия и комуникации, по-различно от математическите специалности. И не знам, очаквам да видя как ще се развият нещата, какво ще стане. До година, по-до може да се похваля вече. Това е проекта за парка, всички го знаете, предполагам. Едно от нещата, което Кърджали ще се различава от другите градове. Всъщност ще имаме освен неволното огледало, съчетано с парка, но още нещо не достига на този проект, на парка като цяло. Парка трябва да има още няколко неща, с които парка да стане уникален и с които Кърджали също да стане един притегателен център при всички проблеми. Защото към настоящме, да, хубаво е, че имаме парк, но там липсва това, което те кара да отидеш там, освен че е новия парк. Затова идеята ми е да направя най-малко 3 неща. На първо място, волното огледало трябва да бъде използваемо, т.е. пуснем лодки и така нататък, с която да съчетаем волната площ с парка. На второ място, следваща идея, която разработвам в момента е този парк, освен този парк, в този парк да успеем да направим този проект за кулата. Защото никъде в нашата страна няма такава съоръжение като кула. И тази кула, разбира се, ще има раздълбочена функция, не само като кула и не само като кафе. И на следващото място на парка му липсва, разработваме идеята за един луна парк, който да бъде също нещо, което го няма никъде в нашата страна. Никъде в страната не можем да видите луна парк. И нещо, което няма как да не кажа, да не споделя с вас. Отдавна разработваме една идея за този парк. Една част от парка е запазната специално. Там да бъдат разположени едни миниатюри
на известни места, сгради в целия свят. Със сигурност сте ги виждали в някои държави. Има миниатюри, но тук концепцията ми е друга. Не такава, каквато и на другите места. Концепцията е постоянно променящ се проект. Но сега няма да отделя с това нещо. Идеята ми е да всеки град или всяка община трябва да намери своето място и своята уникалност. И уникалността на всеки град, ако искаме този град да бъде притегателен център, е в уникалните проекти, които ще се опитаме да реализираме. Така че има още няколко неща, които ще се опитаме специално за този проект да реализираме. И през последните години нещо, което също се случва и аз бих ви препоръчал да направите, да търсите възможности и правете разговори, ако трябва и с наша помощ, с нашите предприятия. Знаете, че особено в Кърджали има няколко предприятия, които имат нужда от специалисти. Със сигурност имат нужда от проектанти, със сигурност имат нужда от счетоводители и менеджери, със сигурност имат нужда от IT специалисти. Мога да ви кажа няколко от тях, с риск другите, които не ги спомена, да ми се разсъдят, но примерно сега започва една голяма инвестиция за ОЦК, струва си човек най-малко да се поинтересува и да попита каква е нуждата от какви специалисти. В момента едно от големите ни предприятия, които работят, това предприятие стана вече изцяло на 100% френска инвестиция и пневматика Серта, които също работят в тази посока. Съответните специалности могат да бъдат намерени там като реализация. Мога да посоча фирма Tectas, която фирма дойде през последните години, направи на най-мащабните инвестиции в тази посока. Най-високотехнологичният център за производство на авточасти в момента в Европа, разбира се, за определени детайли, се намира в Кърджали. За това също е нещо, което си заслужава. Те в момента търсят хора с езици, с IT специалисти, специално AutoCAD, които работят на AutoCAD и така нататък. Така че има хубаво, това, което вие казвате, но че това се търси реализацията в Кърджали. Аз мога да поема този ангажимент заедно с вас да се направят срещи с съответни работодатели в Кърджали, които имат интерес. И те са вече мултинационални компании. Някои от тях са мултинационални компании. Имам предвид само тези три предприятия, и ОЦК, и Пневматика, и Tectas са вече такива компании. Това са големи компании. И предполагам, че могат да проявят интерес те към вас или вие, ако вие проявите интерес към тях, разбира се. Ако имам вашето съгласие на всички, които сте получили до тук стипендията Кърджали, да помислим за един вариант общината да издаде една книжка с ваши снимки, с това, което вие сте постигнали, за какво е дадена тази стипендия, защото аз се надявам през следващата година общината да не само да продължи, но и да разшири възможностите за даване на тази стипендия Кърджали. Сега разбирам, че това е една добра идея, която със сигурност трябва да бъде продължена. Така че, само ако има някой против, нали, може да каже, бих искал да направим една специална книга или книжка на този етап с 20-те стипендианти, първите, които са получили. И се надявам вече по-нататък да има това издание, да има и следващи броеве, да получа вашето съгласие. Или някой от вас, ако проявява интерес към разработването на веб страници, или ще се обърнат към местните специалисти,
към сайта на общината да имаме също, един линк и най-малко да имаме всички стипендианти, също да бъдат так, от първия до последния.